Със следващия репортаж от Свищов се завръщаме в 21 век. Модерен кабинет по роботика отвори врати в средното училище Цветан Радославов. Той е предназначен за ученици от началния курс и за петокласниците. Това е втората иновация в училището след IT-математиката. Критично мислене, работа в екип, базови познания по програмиране и изграждане на увереност. Това са само част от уменията, които придобиват учениците в часовете по роботика. Аз съм сглобила машина за боклук, която тук тя е свързана с урокът ни по човекът и природа за опазването на околната среда. Ще ни покажеш ли как функционира твоята машина за боклук? Да. Много е забавно, даже и тук най-вече когато сме в екип. А защо по-лесно ли се работи в екип? По-лесно е, защото тогава може да се разбираме по-добре. Кажи ни повече за вашите изделия, които сте изработили. Тия двете са почти еднакви, ама само че са с различни звуци. Това, като сканираш, например, зелено, то ще ти каже зелено. Когато сканираш жълто, ще ти каже жълто. Когато сканираш синьо, ще ти каже синьо. Необходимо ли е много въображение, за да се изработи едно такова изделие? Ами да, доста въображение трябва. С какво предпочиташ да играеш, с компютъра или с тези конструктори? С тези конструктори по-добре. По-забавно ли е? Да, по-забавно е. С някои от сглобените от тях конструкции децата разказват истории и демонстрират съпричастност. Така работи. Тук са сложили специално нещо, където да се спуска, за да може хората с увреждания поне да могат да пускат това, за да не падат. Дани се казва момчето. И то го бута неговия най-добър приятел. А това тук са други приятели на Дани, които приятели и приятелки в този случай му помагат да вземат топката. Както виждате, Дани е в инвалидна количка и не може. През първите години започнахме само с един определен вид конструктори, като децата бяха в трети и в четвърти клас. Успяха толкова много да ни ентусиазират и нас, че закупихме втори вид конструктори, доста по-интересни, доста по-сложни за програмиране и тази година, за първа година сме в пети клас с новите конструктори, като до година ще бъдем в шести клас с тях. Иновативните ни паралелки вече нарастват, по проста причина, че иновацията се прие в учебната ни програма като изучаем предмет. За втора поредна година учениците ще участват в национално състезание по роботика. Училището вече е получило одобрение за изграждането на STEM център, който се очаква да заработи през следващата учебна година.